Къде у нас? От 23.30 тази вечер влизат в сила новите по-строги мерки, въведени с заповед на министъра на здравеопазването, за да се овладее кризата с коронавируса. За сега те са за срок от 3 седмици до 21 декември. Преустановяват се присъствените учебни занятия във всички образователни институции, училища, университети, извънкласните дейности и занимания, както и посещения в детски ясли. Всички колективни организирани мероприятия, удължава се забраната за работа на дискотеките и нощните барове. Забраняват се още посещенията в заведения за хранене и развлечения, допускат се само доставки на храна по домовете. Затварят моловете, там остава да работят само аптеки, оптики, банки, застрахователни, зоомагазини, доставчици на съобщителни услуги. Спират се екскурзиите с организиран транспорт в страната и чужбина. Забранени са посещенията в фитнес центрове и всички спортни колективни мероприятия за деца под 18 години, с изключение на заварените международни спортни състезания. Всички други спортни мероприятия се провеждат без публика. Преустановяват се всички групови културни развлекателни мероприятия, изключение театрите ще работят при капацитет от 30%. Не се допуска организирането на частни събирания и тържества с повече от 15 души. В търговските центрове остават отворени магазините за хранителни стоки, аптеки, дрогерии, банки и застрахователи, както стана ясно, а извън моловете кварталните магазини. Парковете ще са отворени, остават отворени също така църкви, джамии и синагоги. Променят се зелените коридори за пазаруване на възрастните хора. Според новата заповед, те ще са сутрин между 8.30 и 10.30. 3568 са новите случаи на коронавирус у нас. Положителните проби са 39% от направените 9093 PCR теста. 6655 пациенти с коронавируса настанени в болница. В интензивно отделение вече са 430 души. Отново голям е броят на излекуваните през последното денонощие – 2255. Още 162 души са жертвите на COVID. Това показват данните на един информационен портал към полунощ. Протеста на кондуктори тази сутрин във Варна. Те се събраха преди първата си смяна, за да изразят недоволството си от планираните масови съкращения във фирмата. 276 кондуктори и 30 контрольори ще получат едномесечни предизвестия на 1 декември, тъй като от 1 януари във Варна трябва да заработи електронната билетна система. Част от хората може да бъдат преназначени в транспорт и автоматизирани системи, но все още не се знае колко ще бъдат откритите там работни места. Това, което искаме ние, кондукторите, е отлагане на съкращенията в градски транспорт до края на пандемичния период. Както има гратисен период за банки, документи и всичко, за което се сещаме, нали, мисля, че имаме това право. А община Варна трябва да поеме ангажимент по някакъв начин да осигури заетост на тези хора дългосрочно. В крайна сметка, тези еврофондове и програми трябва да водят до развитие на града ни, а не обратното. Може би има някакви възможности за преквалификация на тези хора и намиране на други работни места. И тази сутрин мръсен въздух в София. Според измервателните станции на общината в Павлово, фините прахови частици са били три пъти над нормата от 50 микрограма на кубичен метър. Според Европейската система за отчитане тази сутрин, освен в София, въздухът е много опасен за здравето още в Перник и Бургас. Гражданската платформа Air София отчита надвишаване на нормите повече от два пъти в по-голямата част от столицата. Днес буферните паркинги на метрото са безплатни и от общината препоръчват да оставим колите си вкъщи и да ползваме градския транспорт. Отвъд океана Доналд Тръмп заяви, че ще напусне Белия дом, ако Джо Байден бъде утвърден за президент от електоралната колегия на 14 декември. Действащият държавен глава на Съединените щати все пак не скри, че ще му бъде трудно да признае поражението си, защото вотът е бил белязан от нарушения. Доналд Тръмп не разкри дали ще присъства на церемонията на 20 януари, когато следващият президент трябва да встъпи в длъжност. По думите му, през следващите две седмици в Съединените щати ще започне разпространение
на ваксина срещу COVID-19. Тръмп отговаря на въпроси на журналисти за първи път от близо месец. Избра да го направи в празничния ден за Деня на благодарността. Демократът Джо Байден, който получи 306 гласа на изборите на 3 ноември, при необходими минимум 270, отпразнува скромно празника. Байден отправи видеопослание заедно с съпругата си Джил на фона на растящия брой случаи на коронавируса в страната. В обращението си той посочи, че както милиони американци и семейство Байден временно отстъпва от традициите в името на безопасността и здравето. Десетки фенове изпълниха улиците на Буенос-Айрес по време на траурната процесия за Диего Марадона. Стигна се до сблъсъци с полицията. Заради безредиците, роднините са поискали церемонията за сбогуване с футболната легенда да приключи по-рано. Марадона беше погребан в покрайнините на аржентинската столица. На церемонията са присъствали само членове на семейството и най-близки приятели. Диего Марадона почина в сряда от сърдечна недостатъчност. В Аржентина е обявен 3-дневен траур. С това се разделяме. Още проверена информация ще откриете на сайта ни bnt.news.bg, както и в мобилното ни приложение. Останете с Денят започва.